И така, какво става, пичове? Кога не сме цъкали Bloons TD Battles? Да, не знам, просто на рандъм реших да се завърна към тази игра, нали? Просто ми се рекомендваха видеа в YouTube. И затова реших да го видя какво представлява това животно. Нека да видим Weekly Birds. Така. World. Region, по-скоро. Дай да видим Region. What? Слинойс. 4 милиона. Владимир. Добре, знаете ли какво? Ще се опитаме да стигнем до топ 10 в Weekly Board за България, който свършва след 18 часа. Не го гледайте това. Ще се опитаме да стигнем до топ 10, което е 26 000. Тоест, да кажем 30 000 медальона трябва да изкараме. Също така да ви покажа, зрители. Здобих се с... ето тези BMC Imposter Bloon диколове, нали? Този скин. Не знам, харесва ми как балоните са просто, нали, като някакви аутистични маймуни. Няма момент. Нека да започнем да печелим. Преди Power Up, ето го. За жалост, зрители, матчовете, нали, търсим намирането на опоненти ще отнеме много повече време, тъй като никой явно вече не цъка тази игра, освен мен и някои други, не знам, хора, които изпитват носталгия или какво е там. Но това не ни интересува. Ние сме тук да спечелим и да стигнем до топ 10 в Weekly Board-овете. Така че да. Колкото време отнеме, толкова време ще изчакам. Това не отне чак толкова едно време, колкото очаквах. Пича има 40% win-loss ratio. Окей. Така, това е стратегията сега. Класиката, инженера. Айде, я това ще дадем и това животно. Перфектно. Инженер е много добър за early game, ама пича с магиосник, окей. Така, ето една тактика от мен, сложете го на last инженера, нали, ако ще използвате. Идеята е да се цели в ей този балон и в процеса да пука повече. Така. Сега е време за първия тест на този маняк. Дали може да издържи червените балони. Омага, той ми праща на мен червени балони. Колко сладко. Сега е време за най-OP маймуната на всички времена. Дат маймуната. What the fuck? Прави това пичове. Упс. Какво прави това маняква? Изяш това. Ще ми се париш ти. Изяш сините и розовите. Ще си пуснем инкъма. Така. И трябва да апгрейднем инженера също. Добре. Сега някак си не съм загубил нищо, въпреки че изглежда, че минават, нали, много, ама... Не съм загубил. Още розови. Щом ще се париш. Сложи так шутър, приятеля. Добре. Супер. Важното е просто да му пращаме, да си вдигнем инкъма. Това ще го използваме. Добре, сега е време да поставим нещото, което... да ме следва. Нещо, което ще ни помогне. Много. Пъту... Walking place... Ето тук. Ела, приятелю. Спочинък. Искам да сложа. Така, но преди това е време да го решнем. С ето това. Със сигурност няма да оцелее. Буквално няколко ще му минат, аз съм почти сигурен. Или пък не. Малко подцених на какво е способен този маняк със странния му сетъп.
Но няма значение. Време да си буснем към още един път. Само че в момента не можем да се справяме с LED балони. И още по-малкото с камо LED балони. Което не е хубаво. О, бай. И той не може да се справи с камо балони. GG's. Той бусна! О, мага, не. Това е толкова тъжно. Просто апгрейдни Wizard, бе, приятелю. Бем. Какво сложи? Снайпер сложи. О, мага. Това няма да ти се отрази добре, what the fuck. Не, знаеш ли какво? Време е да го финишираме. Не, това е толкова GG, просто няма накъде. Айде. И първата победа! Не искаме да цъкаме BTD6, това е видео за друг ден. И ето ни... Джоле! Мале пиче има 2 милиона. Нищо! Всичките ще ми ги даде на мен. Тук имам чувството, че бумеранга ще е добър. Дедах един пич, който игра с оръдието, дай затова ние ще таковаме. И... нямаме Camo Detection. Подводницата е забранена, това е краш. Добре, странна стратегия. Не, инженер играхме. Защо не? Да чизваме. Добре. Този пич веднага трябва да го апгрейднем, защото е супер слаб, така както си е. Той сложи 2 кобри. Дай да видим тия 2 кобри как ще се справят с всичките тия сини балони. Те могат да пукат. Да, аз мислих, че не могат. Ма не, легит няма да могат, защото... вижте колко му минават. Ох, Lightning Bolt. Dartling Gun! Да, фак. Бе, гледай рикошет. Бе, сега е време за любимите балони на всички, розовите. И за един супер инкъм буст. Мале, това не може да се справи с сините балони. Едвам се справя с сините балони това. Ама и той има бумеранг. Сигурно няма да се справи с черните вече. What? I guess се справя. Сега е време да сложим оръдието. Копийко. Да, тогава ще направя така. Луза. Ще ми копираш игото, аз ще си го бусна. Ужас. Този пич направо ме уби с тези балони, които моят маняк много лесно може да ги пука. Обаче тук вече наистина ще ме убия, защото... What the fuck? What the fuck? Той не може да пука такива. Не. Чакай сега. Това наистина е леко плашещо. Защото това нещо не може да... пука такива. Черни балони. Добре, справихме се. Изложих се малко. Леко се изложихме, ама... не за дълго. Това позволява ли им да пукат камо балони? Май не им позволяваше. Скенер им позволяваше. Окей, значи... сега трябва супер бързо да селнем този пич, защото иначе... бам, изяш това. Лузер. What? Той е скрил нещо там. Мисля, че е скрил снайпер или нещо. Не е скрил снайпер. Jungle Dumps. Интересно ми е тук Monkey Town какво прави. Boons Groups. What? Това би било много useful. Това не е хубаво.
Ремач! Искаме ремач! Искаме! Гала гол. Балък. Добре, зрители, ще играем още само един рунд, тъй като не може да съм на загуба. Тук леко се отплеснах като цяло и той използваше кобрата. Така че да, нека да видим абсолютно същия мап. Не, за да е по-интересно, ще скипнем. Добре, патч. Така, тук вече можем да направим реал стратегията. Или пък не, дънжен, ужас. Чай сега, балоните би трябвало ето тук да седят. Ще направим една различна стратегика. Той има ферма, окей. Мага, той ликва от нормалните балони. Even faster shoot. Не, аз какво се изказах неподготвен. Но аз съм с так шутър, който е абсолютно useless. Опитвай се. Побиеш защитата ми, но няма да се случи. Nevermind, ще се случи. Добре, ще бусна. Видите ли, това изобщо не започва добре. Обаче той е супер близо до това да е GG's, така че трябва има номер 2. Маля, само да стане рун 12 и този буквално е GG's. Буквално просто му пращам камо балоните и ще карят. То само и жълтите да му правят, все пак това е кара. Да, продължай да спамиш, няма да ти помогне. Моето е по-добър. Плантация пак ще бусна, защото да. Добре, това не е хубаво. Така, успяхме. О, мага, сега ако ми кажеш, че това просто ще ликне, просто булшит. Зрители, не ме съдете, имам old man реакшени. Да, слагай го това. И сега ако пак го направя, какво ще направиш? Глейвлод. What the fuck, кога Глейвлод да вижда камо? Окей. Тогава дека да видим това. Как ще го спеш? What? Това си апгрейд на Глейвлода. Време е да го довършим. Или пък не. Nevermind, време е да го довършим.
Фейквай села е. Това е GG's. Вече наистина. Този искаше да отидем към лейт гейма, ама не му се отвори парашута. И в крайна сметка си тръгваме на профит, зрители. Нека да видим това къде ни поставя на 46-то място. Окей. До после.